Господин Редовски, поздравления за победата. Една много драматична, така в един доста емоционален матч. Каква е вашата оценка за срещата и за представянето на вашите футболисти? Моята оценка я даде публиката. Показахме, че Ботевград е истински отбор. Ботевград е създаден от честни момчета, които имат достоинство, имат футболни качества. Ботевград има един дух, така много сериозен на победител, който въпреки всички фактори видяхте, че заради такива моменти, нали, хората са по стадионите все още. Тази победа срещу лидера в групата ще ви помогне ли от психологическа гледна точка, имайки предвид така малко разочароващите резултати в последно време? Аз вчера достатъчно пъти казах, че ако бъдат, нали, коректни, в което те се съмнявам, трябва да ни стиснат ръката. Ние показахме кой е истинския победител в тази група. Нали, не искам да споменавам, нали, другите добри отбори, но този отбор, на срещу който се изправихме, така не показа с нищо. Даже днеска отбеляза гол без удар, доколкото знам, в нашата врата. Отбелязаха гол и драмата в матча пълна я направи главния съдия. Но като цяло нашия отбор беше за днес, да кажа, днеска беше по-добрият отбор на терена и заслужено спечелихме, въпреки че, нали, стана по най-драматичен начин, но има Господ, който наказва всяка грешка. Споменахте за решението на главния съдия. Вие бяхте изгонен малко след отсъждането на дуспата. Как ще коментирате ситуация? Лидер в групата бяхме. Нямаме изпълнена дуспа, освен срещу Левски Чепинци. За кой кръг сме? 11-ти ли сме, втория полусезон? Нямаме изпълнена дуспа. Една единствена, 12-ти кръг. За 12 кръга една единствена при решен матч срещу отбора на Левски Чепинци. Това говори, че просто ни се чат съдиите. Аз всеки път го казвам и го натъртвам. Отбора на Беласа Петрич играе с всякакъв вид фактори. Нали, не омаловажавам, нали, тяхния успех, че ще бъдат в професионалния футбол, но просто когато играеме сами срещу всички, е така. Неблагоприятни. Кои са неблагоприятни резултати? Че сме загубили, ми ще загубим, след като играем честно, ще загубим. Що не губят те? Един мат честен и загубих. Все пак извършихте някои принудителни смени, една още през първото по време. Какво е състоянието на вашите футболисти? Има ли някакви по-сериозни контузии? Защо ме излезнава Емо Колев през първата част, но за сряда така имаме междинен кръг с отбора на Пирин 2. Все пак тренираме 20 човека, от които трябва да ги заместят. Неприятно е, когато излизат и то основни футболисти, защото днес за първи път, нали, бяхме с основните си футболисти в средата на терена, с Емил Колев, с Йордан Апостолов, които пропуснаха, нали, предните 2-3 мача, което се отрази и в играта ни, естествено.